Здравейте. Доколкото разбираме, днес затворихте окончателно теца, или поне за този момент. Каква е причината да се стигне до тази мярка? Днес издадахме заповед за налагане на принудителна административна мярка за спиране на дейността на ТЕЦ. Причината е неизпълнение на условия от комплексните разрешителни. И това е достатъчно за временно прекратяване на дейността, докато си отстранят нередностите. Много е важно това да се уточни, че е до отстраняване на нередностите. Да, това е другия въпрос. Кога евентуално би могло отново да заработи ТЕЦ? Изцяло зависи от тях. Това са на база всички предписания, които са направени до момента? Да. И след като ви направите проверки, евентуално може да се възстанови работата на ТЕЦ. Точно така. Ако да. Продължат след това замърсяванията? Продължаваме. В крайна сметка си има закон и той трябва да се спазва. От самата централа казаха ли евентуално за какъв период от време биха отстранили? Не, от самата централа не ни съдействаха по никакъв начин. Това е напълно. Го очаквахме и не ни казаха за какъв период. Защото те продължават да твърдят, че не нарушават комплексното си разрешително и че не замърсяват околната среда. То е доказано, има точки, които ясно и категорично потвърждават, че е нарушено. Вие сами, като граждани на Димитровград, сте виждали неорганизираните емисии, които се носят от сградата на хотелно помещение. А смятате ли, че това е някаква победа вече за институцията, защото доста дълго време продължава този казус? Не, но единствено се радвам, че по някакъв начин осигурихме по-чист въздух за димитровградчани. Благодаря на областния управител, защото трябваше с нейното съдействие това нещо да се случи. Той не е само за димитровградчани, да. В крайна сметка и околните населени места, защото зависи на къде духа вятъра. Да, вие виждате, че в рамките на предходната година за 7 месеца има 30 пъти над допустимата норма серен диоксид, при условие, че за една календарна година трябва да бъдат не повече от 24 пъти. За тази година в рамките на 3 месеца и половина 8 пъти над нормата. Това в крайна сметка е много опасно за подрастващите деца, за възрастното население и за всички, които живеем в близост до деца. Добре. И много важно нещо, само да подчертая, че заради тези 30 нарушения от миналата година срещу България се е заведено дело именно заради завишаване от серен диоксид над допустимите среднодневни норми. Така че трябваше нещо да предприемем сериозно. Добре, благодаря ви.